Здравейте! Сега ще ви покажа как да влезете в BeamNP сервер. Private BeamNP сервер. Моя по-точно, защото ние искаме да играем сами, без някой да влезе в сервера и да ни разруши играта. Сега ще сложа в дескрипцията сайта Radmin VPN. Инсталирате го. Би трябвало, като ги инсталирате, да го отворите и ще ви покажа това. След това пишете това име, ще го има в дескрипцията също. И паролата, която ще ви пратя. След като кликнете Join Network, тук в Network и в Join Network. След това, оттам вече е лесно. В момента ми зарежда BeamNP сервера. След тези стъпки, хора, влизате в More, Multiplayer, както винаги, в Direct Connect. Тук горе ще пиша в дескрипцията localhost. Може да го запазите, за да не трябва да го пишете следващия път, но трябва това да ви е включено. Първо трябва да го включите, след това да влезете в моя тук сервер. Тогава влизате и сте готови, може да играем.